О, то сега не е хубаво. Не. Той не е най-добре. Яде спи, опа. Стига. Не мога да стигна с такова. Като боли, Да ставам на ръба на Сега е вода. хубаво. Стига. После му е навик. После е голям зад. Почини гърба. Няма го тишко. Къде има? Той. Не аз бе, той такъв. Свърши. Ти кога ще заминат на такова селено училище? Всяко гледа. Даже виж и аз знам. Няма топки. Днеска. Къде е бурата? Кърък от всякъде. Бурлекса има бе, аз за новино се всяка обратно. И ти прати ли го? Ти представяш ли да купя сака от там? Да отида до чаталджа, да отида до почивка, да се върна тука, да го донеса тука. Ние тази сутрин го напълних, пак. Сложих там джапанки, мапанки, какво трябва, защото той нали беше сгънат. Значи го разпънат, да ни носи вече. Мама даже. И го занесох до склада, клопка няма и да го върна обратно. Извъня дали има други поръчения, защото вече няма да ме хванат. Да им праща нищо. Крайлъшка гроздова ракия. Прикарах се. Жестоко. Така ли? Ето добре, че снощи видяха. Чифти хората ма гледат и тъй. Нашата на траката излиза за автобуса, ние 10:30 са прибирали. И ние с автобуса минаваме и гледам само тя на спирката. 11 аз скоро. Отива към спирката и вика, нещо спри, към той моята дъщеря, викам. Аз познавам се. И като познаеш шофьора, ще му кажеш. Не го познавам. Аз докато видя буса, защото знам с синята кост. И като мина буса и го видях и се спрях и викам, дойде сега, ако намали, значи са ма видели, ще ме спрат. Добре, че те вдягнах аз, иначе. Но той е буса след вас. След това, ама може и да няма. Няма, 11 ми каза. Жената тръгва от Златница, 11 часа. Следния. Може да има да седиш да чакаш. Мама, не един път. С Валю, колкото се беше долу на акациичката. И го се върна. Това го върнат. Той знае. Тук го дохвали на Маряна, майка и баща. О, викам, те вече са там, ще идват ли? Хората в Ругля вече жени се набиха, а ние още не отига. Бе, това е опасно. Абе, то много приказва. Телефон ли? Като закъснем малко за работа, като не оставят по-докъсно, хората и в Ругля кажеш, ми се бият, аз още съм тук. По-да разумя. Приказва. Той се научил по цига да взема ли бак? Да, той го разбира. Само, че не може да го изговаря. Значи разбирахме го. Той ще поговори. Той си го знае. Той си го знае. И те значи не са такива цигани, те са власти. Много, да, попадали са. Много, много да го знае. Той си черничка, ама много добре. Чечо, да ти разправям като съложение Трифон и Трифон иде самичък. А по едно време вие ясно се зарадвах на детето, като на моя дете. Викам, о, Тито е добре дошъл, ту, но влезва, бабо, влезли да те видя ту и циганина се изправил, на оградата се изправил един циганин. Викам, Антос, викам, по какъв... И виж билия. Ама черен, такова. Много са добри. Няма значение. Викам, с какво си тук, ми каза с една кола. Къде е тази кола, ми каза, е там. Мислите, каква е тази кола, ама не смея да каже. Изпълням да намерим този човек, застанал там на вратата. Викам, я влез, викам, вътре ти, викам, нека да си... Не, така, ти му викаше, а ти какъв се бе пък той? Аз съм викала, дядо му на телефон бе. Да, аз съм... И вика, тая ли? Майка сме слабче и вика, заповядай ти сега. Ти се каза дядото на Триво. Само каза, нищо друго, преглътнах си езика, не мога дума да кажа. Аз като я видях първия път, тя беше бременна. И нали те викат, сега доли, нали, че са жена си, викам, кого? Не съм я виждала. И като я видях, много черна ми замина. Ма сега не ти черна. Но обаче сега я не видя, защото ме свикнах с нея и много си добра, да. Как си гледа, Димичко? Байте точно, добрете. За кого не го връщаш? Рестите. Рестито за детето няма да връщаш, дете.
Много си добра даже. Абе, много се разбират. У нас Като се вечер, разбират, няма у нас значение. вечер Да, се карам, тя Мариан, защото се му се кара. Той седнал са там, Вали, Милен събрали се и те са коткат, пият си, капват си. И шета ми напред-назад, седнахме, Моята да си сестра с детето. Мадам, викам, я да сядаш на масата, че какво са... И идва зета сега, да паре по дома, като го видях и черен. Бежнати, викам, пие, няма нищо няма. Викам, аз ще стане, че ударят ваша мара. Ма, кой си тя? На масата ми. По-малък, викам, ами А, малко Явно не са научили. Вчера, ма те са от старите боляри. От начало не мога да възприемаш, аз малък още. стари дяволя. Ми той е падал Не бе, болярче семейства са, те са водят такова са цял род. Той е малко по-черен, Прабългарите. майка му е бяла като такова. Имате и кога време нищо. Пуканка. Тя летно време пали печката за работа. Баща му е бял. Аз му викам, Трифоне си... А той е опушен. Да, оставим на рядко хубав човек. Ти няма да се досъщаш, надяваш, когато бързо ядем и кафето. Бабко му е доста черничък. Викам, Мариана, няма сега. Един газор като не зими. Ама ние с майка се бяхме научили по едно време. Да, баш търно ли? Начало даже ми се Край. Възрастните се обаждат и... Сега ма Не, снимаш, нали? той дядо му даже много. Не. Ей, как не? Направо да снима да Баба му как? Айде на... Обаче съм на лодка по-гора на него. ти сега